Торта дадох ли ви? Какво ви дадох? Марти, какво ви дадох? Лукумче. Има ли някой нещо не е почерпен? Ясно е. Отвори уста. Очи затворени. Очи затворени. Румени, очи затворени. Оп. Очи затворени. Устата, я да видя. Устата отвори. Устата отвори. Очите затвори. Какво дадох? Какво идеш? Какво идеш, Ивонка? Какво идеш? Торта ли? Торта ли е това, което идеш? Кажи ми, торта ли? Какво е? Бисквитка, браво! Има очи, дето гледа. Какво идеш? Лъпни го и кажи какво идеш. Торта ли е? Вики, торта ли е? Бисквитка. Какво идеш? Отвори устата, не да так жужите. Отвори устата само. Какво идете? Торта ли? Торта ли идете? Торта ли идеш? Бисквитка, ти какво идеш?
Рязанова, директора на детската градина. Честит рожден ден на всички деца, на всички учители, на всички гости. Да сме живи и здрави, дълги години и само напред. Честит рожден ден! На госпожа Чичева, първата директорка на нашата детска градина. Мили деца, малки слънчеца, скъпи учителки, Лели и всички гости, които са тук и присъстват на този голям празник. Искам да ви честитя и да ви пожелая бързо да растете, умни да бъдете и никога, ама никога да не забравите детската градина. На учителите пожелавам още по-упорита работа, да се радват на това, което постигат. Няма по-голяма награда от тая, когато минат годините, вървите по улицата, срещне ви някой и каже: добър ден, вие сте моята първа учителка. Здравейте! Кажете здравейте на Леля Галя. Искам да пожелая на всички деца от целодневна детска градина Слънце много здраве, много усмивки, много игри и много щастливи и весели. На персонала на детска градина Слънце много здраве и много творчески успехи във вашата работа. Това е. Честит рожден ден! Първо